Здравейте! Автокъща Алекснет Груп представя Opel Astra 1.4 турбо 150 коня 2018 година, бензин, автомат, всички възможни екстра за модела, перфектно визуално техническо състояние, перфектен семейен автомобил. Колата разполага с LED фарове, ксенони, безключово отключване и заключване, космо изпълнение, кожа с плат, подгряване седалки, подгряване волан, следене на ленти, навигация с камера за заден ход, старт-стоп система, автопилот, разполага и с сервобагажник. Колата перфектно визуално и техническо състояние за ценителите на марката. Отлично. Възможни тест и преглед, който желая да заповяда. Колата е перфектна.